Здравейте отново с извънредното предаване на Събуди се. Днес започнахме по-рано. Причината е ясна. Иран нападна Израел в една атака, която като че ли всички очаквахме, но все така не се знаеше кога, как и колко ще е мащабна. Защо това се случи днес и какъв ще е отзвука, да очакваме ли продължение и от двете страни? Всичко това ще коментираме сега с арабиста професор Владимир Чуков. Здравейте, професор Чуков. Надявам се, ме чувате добре. Да, чувам ви добре. Благодаря за поканата. Кажете, какъв е вашия прочит на това, което се случи вчера? Доста мащабна атака от страна на Иран, в същото време обаче никакви жертви в Израел. Щатите казват, Израел победи, но кой победи всъщност? Да, най-важно е да бъдат разгадани техническите параметри на атаката. Те говорят много за намеренията на Иран, за евентуално следващо развитие. Нека да кажем, че атаката продължи 5 часа. Изстреляни са 331 дронове и ракети, като нека да кажем, че основната част от дроновете, да не кажа всичките, това са тези дронове, които ние видяхме в небето на Украина, това са шахидите, издават ужасен шум, много са евтини, носят, да речем, 20-30 кг експлозиви и се досещате, че са нискобюджетни. Ние общо взето видяхме клипчетата в небето над Басра, също така и с балистичните ракети, които бяха изстреляни от Нахлас. 99% преди малко говорителя на израелската армия каза, от всички тези 331 дронове и ракети са били прихванати и само 1% успял да падне на територията на Израел, като огромната част, забележете, са прихванати извън територията на държавата Израел. Участвали са американски, британски и йордански самолети за прихващането. Това, което на мен ми прави впечатление, че ПВО, отбраната на Израел по натурализирането на този терористичен акт, е около половин милиард долара. Като много е важно да се види точно къде са били насочени. Анализа показва, че дроновете и балистичните ракети са насочени към военни цели. Там, където има щети, това е една военна база в пустинята Негев, а другите летателни апарати са били насочени към три други военно-въздушни бази, там където са израелските F-35. Тоест, това, което може да се направи като извод, е, че информацията за това иранско нападение очевидно е била така между ръцете на тези, които защитават държавата Израел. Нещо повече, ние видяхме още четвъртък едно описание на потенциалната иранска атака в агенция Bloomberg, описвайки стотици дронове, описвайки балистични ракети, насочени към военни цели и в рамките на 2 дни. Точно това, което се случи. Така че повече от очевидно е това всъщност, което каза и представителството на Иран в ООН, че става въпрос за акт на отмъщение за убийството на генерал Захиди в Дамаск. Кажете съвсем накратко, професор Чуков, очаквате ли продължение на всичко това? Факта, че на практика тя не успя да, иранската атака не успя да оцели никакви реални, нито военни, нито човешки цели в Израел. Означава ли всичко това, че продължение следва, или по-скоро това беше предупреждение да знаете какво можем да направим, ако и вие продължите да атакувате наши цели? За краткия ви отговор, моля. Презумцията е втория вариант. Ако вие продължите, и ние ще продължим още по-силно, но аз си мисля, че от тук насетне ще бъдат големите дебати на ниво израелско правителство и виждаме, че в израелското правителство има една поляризация. Бен Гафир и Смотрич срещу Галант и Бени Ганс. От тук насетне се вижда и позицията на Съединените американски щати, които казаха, че те няма да поощрят сходна реакция от Израел към Иран. Благодаря ви много за вашия коментар, професор Владимир Чуков, в студиото на Събуди се.